Здравейте, уважаеми слушатели, аз съм Божидар и вие слушате Световното адвентно радио Гъсът на надеждата. Нашата адрес е град Пловдив, пощенски код 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. А телефонът, на който може да ни позвоните, е 633-533, с код на град Пловдив 032. Да вярваш е нещо велико. Да вярваш е нещо уникално. Да вярваш е нещо топло и сърдечно. Да вземаш уроци по вяра и да упражняваш своята вяра е смирено, благородно и необходимо. Уважаеми слушатели, започва нашето предаване упражнение по вяра. Ще имате възможност да чуете нещо, което би осмислило вашия живот, вашата ценностна система. Надявам се, че ще се почувствате духовно зареден. Днес темата е реалност, надежда. Пред микрофона сме моята колежка Рати и аз Божидар. Скъпи приятели, напоследък понятия като рецесия, стагнация, инфлация, криза станаха доста популярни. Почти не минава ден без някой политик, психолог, политически анализатор да не ни занимава в публичното пространство, че с медиите. Анализи, прогнози, проучвания. Но какво се получава на практика? Защо страни, които претендират, че имат добра икономика, се сриват внезапно? Говори се дори, че еврозоната едва ли ще просъществува дълго. Разбира се, ние като християни не можем да останем безразлични към ставащото в страните ни. Не може да нямаме ясна гражданска позиция. Не може да се затваряме очите пред несправедливостите, пред незачитане на правата ни, както граждански, така и религиозни. Не може да се съгласим, че е нормално едни да се чурят каква яхта иска по кола да си купят, а други да се ровят в кофите за буклук. Да, живеем в реалност, която за съжаление не е розова. Няма човек, който да е сигурен за работата си. На жените, които предстои да раждат, притесненията са големи от неизвестността. Питат се в коя болница, при кои лекари да стане раждането. Ами ако нещо се обърка, дали да платят на екипа предварително и така нататък. Такава е реалността, без илюзии. Понякога жестока, особено за тези, които са претърпели насилие, които са станали обект на грабеж, които са загубили близки или пък са подиграни от чиновници, полицаи, лекари. А понякога има хора, които са наранени от духовни лица. Всичко това можем да обобщим с две думи. Реалност без надежда. Без надежда за тези, които няма на какво и на кого да се опрат, за тези, които не могат да си платят, за да се промени нещо в живота им. Но християните, хората, които имаме на кого да се доверяваме, можем да имаме друга платформа, друг мотив за живот, друга цел. Може да съществува и друг вид реалност. Реалност с надежда. Мечтици за нещо по-хубаво и по-добро не са били чужди на човечеството нито по-рано, нито пък сега. Тук е уместно да отворим една скоба и да ви разкажем нещо за един вид мечтатели. За тях преди години учихме по история, поне моето поколение. Става въпрос за така наречените социалисти-утописти. Спомням се за Томас Мор и Томазо Кампанела.
Но откъде идва понятието утопия? Чуйте. Това е гръцка дума и означава място, което не съществува. Въображаем остров, описан от Томас Мор, като място със съвършена социална, правна и политическа система. Думата се използва и в негативен смисъл за общества, които са нереалистични и които е невъзможно да бъдат осъществени. Томас Мор в трактата си «Утопия» критикува социалните порядки на своето време. На тогавашната действителност той противопоставя идеалния строй на острова Утопия, където няма частна собственост. Земята и всички средства за производство принадлежат на държавата, която е федерация от градове. Всички хора са заети с трудова дейност, от физически труд се освобождават само онези лица, притежаващи изключителни умствени способности и занимаващи се с научна работа. Мор предлага проект на комунистическата форма на организация на трудовата дейност. Социалната структура на обществото започва с семейството и завършва с града. На висока почет е образованието на децата. Жените имат равни права с мъжете. Подобно на Платон, изисква ликвидиране на собствеността на отделните индивиди в полза на държавата, религиозна толерантност, възможния минимум религиозни догми и предаване на младеща и нейното възпитание в ръцете на духовенството. Утопистите живеят в условия на равенство в труда, липса на противоположност между град-село, между умствения и физическия труд при едно демократично управление. Томас Мор мечтае преминаването към новия строй да се осъществи по мирен път. Той защитава католицизма и върховната власт на папата, обявява се срещу лутераните и отказва да признае краля за глава на църквата. Обвинен в държавна измяна, той е екзекутиран през 1535 година по заповед на Хенри VIII. А сега да кажем нещо и за Томазо Кампанела. Неговото произведение «Градът на слънцето» е написано под формата на разговор между домакина на стремноприемница и моряк от Генуа, който разказва за устройството на живота в посетения от него град. И така, градът е несъществуващ, че с него Кампанела излага своите политически възгледи. Градът на слънцето е град-държава на остров Индийски океан. Жителите на града се казват солари и идват от Индия, бягайки от чужди нашественици. След като се установяват на спасителния остров, решават да водят живот на философска основа и общинни начала. Идеалното общество на соларите е организирано в държава, където органите на властта осъществяват централизирано управление на обществения живот. Кампанела доразвива идеята, че държавата е едно голямо семейство, като приема, че организирането в държава-общество е един общ организъм. За соларите е задължително образованието, както и 4-часов обществен труд. Всички деца изучават всички науки, като в процеса на обучение учителите са задължени да открият наклонности на всяко дете и в зависимост от интересите и уменията си, всеки се насочва към определена област, в която ще бъдат най-добри, съответно най-полезни за обществото. На върха на управленската пирамида в града на Слънцето стои първосвещеник, наричан Слънце или метафизик. Длъжността му е изборна и сменяема. Заема е най-мъдрият, най-образованият гражданин и когато се появи някой по-безупречен от него, го сменят. Функционирането на държавната власт при Кампанела се разглежда като проблем за разграничаването на компетенциите между длъжностните лица. В този смисъл можем да приемем, че макар и в зародиш, Кампанела изгражда идеята за разделение на властите.
Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио, гласът на надеждата и предаването Упражнение по вяра. Телефонът ни е 032-633-533. Тези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас и чрез социалната мрежа Facebook. Търсете ни като Адвентно радио България с писал на кирилица. Програмата ни продължава. Скъпи приятели, наистина два примера, които ни показват как можем да живеем в една измислена реалност, където всичко е прекрасно, но все пак да се върнем тук, днес, където нещата не са толкова розови, както в мислите на Мор и Кампанела. Всъщност не можем да приемем и тези крайности, всичко да ни е все едно и да сме апатични, когато около нас нещата пропадат, или пък да летим в облаците, в някакъв измислен, нереален свят, когато нещата около нас са трудни. Преди да се опитаме да дадем някои насоки относно понятието реалност с надежда, нека да видим какво ни обещава Библията. Не напразно тя е наречена книга на книгите и можем да й се доверим, защото нейната претенция е, че тя е Божието Слово. Ето какво вижда Йоан във видение. Това видение е записано в Откровение 21 глава 1 до 3 стих. И видях ново небе и нова земя, защото първото небе и първата земя преминаха, и море нямаше вече. Видях и святия град Нова Йерусалим, да слиза из небето от Бога като невеста, украсена за мъжа си. И чух силен глас от престола, който казваше: ето скината на Бога и с човеците. Той ще обитава с тях, те ще бъдат негови люди и сам Бог, техен Бог, ще бъде с тях. Първата характеристика на новото царство е: сам Бог ще обитава там. Какво следва от това? Той ще обърше всяка сълза от очите им и смърт не ще има вече, нито ще има жалеене, ни плач, ни болка. Този нов живот не се отнася до определени привилегировани обитатели. Никой, абсолютно никой няма там да плаче. Просто няма да има причина за това. Най-голяма е скръбта при загубата на близък човек. Но ето Божието обещание, което ни е дадено чрез пророк Исаия. Твоите умрели ще оживеят, моите мъртви тела ще възкръснат. Събудете се и възпейте радостно, вие, които обитавате в пръста, защото росата ти е като росата по тревите и земята ще предаде мъртвите. И жител няма да рече: болен съм. На людите, които живеят в него, ще си прости беззаконието им. Исаия 33 глава 24 стих. И отново от текст от Исаия, 5 стих на 35 глава. Тогава очите на слепите ще се отворят и ушите на глухите ще се отпушат, тогава куцият ще скача като елен и езикът на немия ще пее. Изкупените от Господа ще се върнат и ще дойдат възклицание в Сион. Вечно веселие ще бъде на главата им. Ще придобият радост и веселие, а скръп и въздишане ще побягнат. Исаия 51 глава 11 стих. Понеже ето създавам ново небе и нова земя и предишните неща няма да се спомнят, нито ще дойдат на ум. Но вие веселете се и радвайте се винаги в онова, което създавам, защото ето създавам Ерусалим за радост и людите му за веселие. Вълкът и агнето ще пасат заедно и лъвът ще яде слама като вола и храна на змията ще бъде пръста. Не ще повреждат, нито ще погубват в цялата ми свята планина, казва Господ. Исаия 65 глава 25 стих. Те ще построят къщи и ще живеят в тях, ще насъдят лузя и ще ядат плода им. Няма те да построят, а друг да живее. Няма те да насъдят, а друг да яде. Скъпи приятели, не съществуват нито термини, нито сравнения, с които бихме могли да опишем нашата бъдеща родина. Беден е наистина човешкият език пред нейното величие. Апостол Павел е категоричен за безсилието на човешкото въображение. Ето какво каза той в своето първо послание до Коринтяните, 2 глава 9 стих. А според както е писано: каквото око не е видяло и ухо не е чуло и на човешко сърце не е дохождало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го любят. Независимо, че за повечето неща бихме могли само да гадаем, то със сигурност можем да кажем: новата земя е нашият истински дом, нашата родина, която ни гарантира безсмъртие, здраве, радост и веселие. Там няма да са необходими лекари, полицаи, съдии, военни.
Няма да има национализация, нито реституция. Построените къщи няма да преминават в други ръце. Логично е да предположим, че няма да има грабежи и убийства. Възможно е да има веселие, ако допуснем противното. Ще има обаче строителна дейност. Ще се строят къщи, но с какви материали и по каква технология е неизвестно. Със сигурност ще има селскостопанска дейност. Ще се съдят лузя. Музикалното и певческо изкуство ще бъдат на почет. Животните ще бъдат част от живота ни, макар и в нови измерения. Например, ще се пасат лъвовете, вълците. Възможно ли е да бъдем на това прекрасно място? Да, и за да живеем там, трябва да сме уверени, че мястото ни е гарантирано. Няма опасност от пренаселеност, нито е възможно някой да ни измести, няма да ни върнат от небесното посолство поради неисправни документи. Сам Исус обещава: да не се смущава сърцето ви, вие вярвате в Бога, вярвайте и в мен. В дома на отца ми има много обиталища. Ако не беше така, аз щях да ви кажа, защото отивам да ви приготвя място. И като отида и ви приготвя място, пак ще дойда и ще ви взема при себе си, защото където съм аз, да бъдете и вие. Видяхме една прекрасна картина на свят, изпълнен с надежда. Но до тогава ние сме все още на нашата планета Земя. Живеем в реални граници, но как да живеем практически в реалност с надежда? В подготовката ни за небесната родина не е нужно да впечатляваме Бог с красота, здраве и святост. Той е пролял кръвта си за всеки от нас, нещо повече. Още когато бяхме грешници, Христос умря за нас. Важно е в изпитанията на живота да съхраним своята вяра и да помним, че Господ ни е дал свободната воля като най-виш дар. Нека се пазим от манипулации и влияния, които са в противоречие със Словото Божие. Павел заявява: защото не сте приели дух на робството да бъдете пак на страх, но приели сте дух на усиновяване, чрез което и викаме Авва Отче. Посланието до Римляните, 8 глава, 15 стих. Бог уважава нашата свободна воля. Той ни е показал кой е правият път, но решението да вървим по него си е наше. От една страна сме грешници, но от друга сме избран род и царско свещенство. Като такива трябва да изпитваме закон на гордост от това, което сме. Не в самозабрава, разбира се, да си въобразяваме, че сме повече от другите, а действията ни да са царски, т.е. обмислени, разумни, съобразени с Божията воля. Трябва да сме достатъчно самокритични, да сме готови да се променим. Ето един цитат от първото послание на Йоан, 1 глава 8-9 стих. Ако речем, че нямаме грях, лъжим себе си, истината не е в нас. Ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. В Откровение 22 глава 17 стих се казва: който иска, нека вземе даром от водата на живота. Забележете, че не се казва който може, нито който е здрав, а който иска. Освен това, надеждата е безплатна. Не е нужен спонсор, който да я финансира. Не е необходим кредит от солидна банка. Просто посягаш и вземаш водата на живота. Колко е безценна тази вода! Тя е кристално чиста и не съдържа вредни примеси. Не се стича на капки от пресъхнал извор. Тя е жива. Тя спасява. Тя лекува безнадежността. Не бой се, защото аз съм с тебе. Не се ужасявай, защото аз съм твой Бог. Ще те укрепя. Да, ще ти помогна. Да, ще те подпраса с правената си десница, заявява Исаия в своята едноимена книга, 41 глава, 10 стих. За кого се отнасят обещанията? Явно за тук и сега, защото на новата земя няма да има слабост, болест или причина за ужас. Бог обещава своята помощ при това на всички. Но вижте, подпира се този, който има опасност да падне. Някои се нуждаят повече от духовна подкрепа, други от физическо подпиране. Така или иначе, Бог прави балансът. Той дава на всеки според нуждата. В някои случаи отговаря веднага, в други насърчава, в трети лекува моментално според волята си. Но ако му се доверим изцяло, ще можем да кажем като Павел: радвайте се в надеждата, в скръб бивайте твърди, в молитва постоянни. Уважаеми слушатели, Господ желая да вкусим от Неговите благословения още сега. Ето защо обещава в
Исаия 42 глава 3 стих. Смазана тръстика няма да причупи и замъждял фитил няма да угаси. Ще постави правосъдие според истината. Господ ни призовава: към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища. Исаия 45 глава 22 стих. Да почувстваме спасението. Каква радост е това, какво щастие! Не се изисква нито образование, нито обществено положение, нито духовна култура. Не е нужно да си в цветуща възраст или да имаш безупречно здраве. Не се изисква да принадлежиш към елитна класа. Необходимо е само едно истинско доверие в Исус. Скъпи приятели, Бог ни предлага... Скъпи приятели, животът ни предлага два пътя. Божият път с надежда и реалността, която ни лишава от нея. Наше съкровено право е да изберем по кой път да вървим. Нека Бог да ни благослови и да ни даде мъдрост да направим добрия избор. Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио Гласът на надеждата. Може да ни слушате в интернет. awr.org е първия сайт и втория awr.sdabg.org. Може да ни пишете и на нашия имейл адрес awr.bg@abv.bg.
Уважаеми слушатели, вие бяхте със Световното адвентно радио Гласът на надеждата. Нашият адрес е Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте отново предаването упражнение по вяра следващата събота по същото време на същата честота. До чуване!